На полуживо, спортната редакция на За състоянието на света преизлъчва с леки съкращения интервюто на Леля Опа с Ланс ръката силна. Ето, Лелята настани големия си дирник на стола и той, като по чудо не се счупи. Ланс е смутен, явно не си е изпил хапчетата. Прехвърляме се при тях. Преди няколко дни ти прати СМС на Associated Press, като написа: нека тя се разходи където иска. Ако ще да провери за дрога в казанчето на външния кенеф, това са твоите думи. Това са моите думи. Няма да има условия за това интервю и това ще бъде открито поле. Мисля, че е най-доброто и за двама ни. Мога, ако искам, да ти бръкна отзад. Добре. Да започнем с това, което хората по света искат да те питат. С да или не. Взимал ли си допинг, за да въртиш по-бързо педалите? Да. Една от тези субстанции EPO ли е? Да. Някога взимал ли си кръвен допинг? Да. А тестостерон, кортизон или... Дама, взимал съм каквото е познато на медицината и някои непознати субстанции. Веднъж изшмърках с трита на прах египетска мумия преди състезанието за голямата обиколка на Кайро. А друг път си бих венозно пикняна прясно заплодена от слон крава, направо полетях. А така, браво. Мерси. С да или не? Във всичките 7 спечелени Тур дю Франс ли си взимал допинг? Много ясно, да. Според теб, може ли някой да спечели Тур дю Франс без допинг 7 пъти поред? Не. Личното ми мнение е, че без допинг човек не може да стане от леглото. Кога започна да взимаш допинг? Ами, в зората на моята кариера. Кога точно? Бях на 3 месеца, когато докопах едни капсули с неизвестно за мен тогава вещество, бързо ги глътнах, след което внезапно проходих, по-точно внезапно се затичах, метнах се на колелото на татко и обиколих целия Тексас за около 4 часа. Още тогава се разбра, че ще стана велик колоездач.